оттам падна. На палата операция ми направи. Тук е. И 3 месеца в кома бях. Много зле бях, със сон да ме храних. Със сон те храниха 3 месеца в кома? Хайде сега да забравим това. Искате да забравим всичко това? Което е било дори от тази беше. Няма да мислим за нас, да не. Как си паднала, какво е станало от той? Знаме. Къде ли напред? Имаме ново начало. Имаме ново начало. И си много млада. Трябва да ще преработиш за мъжа си, за семейство си. Нали? Отче в името на Исус. Съпоказва. Хора, каларакет, мама. Велики славни Божи! Сила работа! Искам тези крака да приходят! Сила! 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 И забравя ми кома! Сила! Въпреки да приведе в кома! Сила работа! Не е яла, не е пила! Гор работа! Но сега ти можеш да ставаш от силата си! Твоята сила е огромна! Е черпаема! Тъде как продължавай с тази сила. Вярвам, колко ръката ти е върху нея. Стани! Погледни ме добре. Направи крачки нормални. Възновяване в нейния живот, защото ти си